Сега кой гони? Гонеше един по-голям нов. Той къде е? Май той е горе. Тим горе. О, ето го! Ето го! Бързо! Бързо, Иване! Бягай! Бързо! Бягай! Петко, тренировки имаш ли днес? Не, утре! Не казвай на брат си. Мария, скри се. Скри, сега правим видео и се крием от едно момче. Играем на гоненица. Да.